голямото грозде. Какво голямо грозде? Не вижда. Мими, то беше там! Около 12 копчета. Какво ще правим сега? Защо дезодоранта се движи? Странно. А не дезодоранта обича да се движи. Дезодоранта продължава да се движи. Защо дезодоранта се движи? Абе, това може да... Какво? Пак. Да, играта. Трябва да видим до 10, моля да. Да. Аз съм там. Мина го! Мина 5. Айде сега ще са двете. Той задава. Аз съм червената. Аз съм синята. Добре. 1, 2, 3, go! Ще те бия! Ще те бия! Няма да почна. Дезодорантче. Мене не взепаш. Или ти е дезодорант? Мими дезодорант. Има ли някой? Ох, харе ти си колата и мани то шивам дезодорант. Дали ти се напръска? Продължаваме да играем. Чакай, не беше ли на това откриване? Не, играем. Давай! Нямам, ще бия. Ще бия.